Ами сега какво? Използвай някой, когато познаваш и то добре, като огнен порив. Добре, да. Огнен порив. Дано да си падате по класиката, защото при вас е така добре познатото чудо – огнено гюле! А, ето и още едно. Също се нарича огнено гюле. Добре, още класика идва към вас. Ето, стига им толкова. Гуен, те са твърде много, а класиката не работи. Мен, не! Огън във водата? О, защо не се сетих за това? Гуен, издърпай ме! Използвай куклата! Не можем да стигнем. Те са навсякъде. Бен, използвай своята бендуиция. Но нали заради нея загазих, Гуен? Не, не е така. Заради мен загазих, защото се усъмни в себе си. Твоята бендуиция е идеално бентуинтивна. А, какви ги говоря? Някой случайно да си поръчва подводен разгром? Никак не обичам да бъда победеният. Да го направим! Да! Новият Бентен идва скоро!